Здравейте сега! Здравейте! Днес ще ви покажа как да се инсталирате X-Ray мод на 1.7.4, понеже само не го знам как става. Гледайте, пишете тъй X-Ray 1.7.4 Minecraft. Ето Minecraft 1.7.4 мод пишете. И вижте, второто е 6 Minecraft-планети. Гледате и тук виждате, предполагам, че го виждате. Ето тук и гледайте къде пише X-Ray. Ето. Вижте, сега гледайте внимателно. Тук. И намерете, нали, тук е за X да виждате родите. Тук е за Light, за да ви се осветява. R е за да виждате Redstone. F по принцип е за Fly или цъкате два пъти Space, пък и това не го знам какво е, не съм го използвал. И така, не е това 1.7.4, а ето инсталера. Деца инсталира инсталър. 5, 4, 3, 2, 1, 0. И цъкате скипат. Ако има някакъв проблем, кажете му, ще пробвам да го кача в Mediafire или Мегата и да го дърпате оттам, защото някой път да редиректинг и не може да се дръпне. И така, в принцип. Гледайте и сега влизате в Run Updata. Гледайте къде тук трябва има точка Minecraft. Виждате Versions, влизате в 1.7.4, ако искате мога да ви пратя лаунчера. Дори кажете който иска. Който иска да му пратя лаунчера, ето го. Слагате го ето тук. Само цъкате на него. И вижте, то ще ви излезе сега едно, вижте едно и такова прозорче ви излиза. След на него пише Installing X-Ray, то се инсталира. То е мъничък, все едно, че си слагате до някъде 5 мегабайта, колкото ето е общо сето. И нали, то ви се инсталира и то само се слага. Предполагам, че го гледате от профила ни в YouTube, иначе ето го. То ще сложили сме до сега само едно клипче. Така, ще сложа и част 2, забравих да я ще сложа и след това ще кача това клипче по принцип. Ето, преди 10 минути съм го опубликувал. Ето сега са го изгледали 5 чека. И сега не знам, виж по принцип. Не знам, по принцип преди го чаках по-малко, ама не знам. И по принцип то се инсталира, ето го Майнкрафта. Аз го пуснах. Виж фактически то какво прави и тук. Прави 1.7.4 X-Ray, слага и така папка. И качва и прави такова нещо. Виждате ли? Това се оголемява. Виждате ли отдолу самото и това става някъде 5 мегабайта като стане и спира. Ето, такова прозорче ви излиза. Цъкате ОК и сега Майнкрафта ми зарежда, може би трябваше да го спра. И вижте, цъкате Edit профил и тук е 1.7.4 X-Ray. Save профил, Play. Ако искате, не знам, може да не ви го показвам, то става. Да, има още време. И може би, да, ще се стори за малко смотан клипа. То ние снимаме от тая вечер общо взето, от преди час. И да, не знам, май заби, не е забил.
пишете, ако искате, ще ви пратя Minecraft на 7.4 самия лаунчер. Той е, предполагам, че може би ако сте с кракнат лаунчер сте го дръпали от замундата, ами тук го намерих в един сайт и оттам го дръпнах. Мога да ви пратя направо сайта, всъщност ще сложа сайта в описанието. И така нататък, и както ви обясних, с тези бутоните се активира. Гледайте, ако искате това едно номерче. Вижте го, видяхте ли? Затворих го. И така още дето се активира, обаче просто компа ми е слаб и пак го казвам, както в първото клипче, просто малко трудно зарежда. И добре, и това ще бъде от мен. Чао, и впрочем, партньора ми Ghost C130. В момента той стана просто вече малко, часа е 21:13, не знам. И така, до тук е клипа.